тия води. Вижте тухли как са напукали там. Те са ги изкъртили, ме. Това сигурно са ги изкъртили тези тухли. Или е имало някакво нещо метално, ли е имало? Имаше някакви метални. Метални, тези това ги няма. Браво, бати, драго! Ти си мъж! Аз съм... Нали знаеш? Има пътища, които само един път през живота се минават. Нещо от тук ще идваме долу. От този път съм идвал отгоре. Много е готово. Знаеш къде излиза? Не, аз оттам съм идвал. От тук нагоре излизаш на Лещинска поляна отгоре. Да. Ама ние сме ходили... Добре нощ. От тук може и добре нощ. Да. Ама сме идвали долу от Първенец. Първенец, Лещинска поляна. Да, Това Горе. очаква всички, които като мен не могат да карат. Стават туристи. Веднага. Опа! Драго, тук се минава с байк много по-лесно. А човек, долу ми превъртях гумата, щях да падна. Може. Два завоя преди тук. И бутах два завоя да стане, да видя някъде така малко равно, да може да закача. Няма равно тук. Тръгнах и на якито вече, така якито закаченото, приключих. Там на якито. Не, Тука- може. Ти казвам, за шосейно колело съм се качил първите години някъде около 81-2. Тогава си бил 60 кг. И с уния с момчетата от Колодима се качихме. Ако искаш, фани отзад... Не, клип правя. Мухабета разшуми. Майбета. Майбеда. И като слизам надолу, като ми се точно долу последния завой ми се скъса жилото на задната спирачка. Викам, добре, че ми беше по-нагоре. Щях да изправя някой завой и щях да слеза директно тук на гробището. Вие до тук с колета ли скачихте? Не от тук, те там додолу. До паркинга. Отворените пичове, майна. Кой ми говориш, че... Аз знам. Нали има едно яки закачено? Да. До якито Това стана. е твоето яки. Не. Якито. Това е от предния път. Стигнах до якито.